някой да скаже. Да. И сега сме го събудили специално, за да дойде в гората. Аз правя филмче, Марина прави здравейте. филмче, да изпраща на татко им. А къде е ония малки? Събудили ли сте го? Еми, събуди. Его е чак там. Иначе слънцето ще се скрие. Ако му се Да, спи. па още малко и край със слънце. Айде, мама. Тя си го снима. Важното е да снима навалицата. Ох, еш си три очички да. Ама тук трябва да му направим едно такова за врата. Трябва. Марина, така да спи. Или да го обърна с гръб към мен. Да се отпре на мен. Я чакай, че тя ми се усмихва. Ти нали Я разбираш? пак. А може ли да си покаже краката? Може? Не знам. Не, как ще Айде, си ги ма. покажи? Ти Не, добре ли представяш знаеш как му... За да Неди, трябва да си здрасти. Как му... Ана Георгиева. Усмихни се. че го обърнеш. Няма да си мушни крачета. Дай на снимка. Да, ма как? Те тук освен, ама не, много се разчекна. Ники? Да, знае. Ники, научили ли сте го български? Да, само това си знае. Ами много хубаво, браво. Точно така. Майката каква... Да, не, да видиш, ами американците се същипат. Сега почва обратно, нали?